крепост, градът, село Врабците, Габровско. Намира се близко до почивна станция Люлеците. Скални образования интересни, пирамидки. И тук ли са правили такива неща? Сега сме на път по пътеката за крепостта. Крепост градът. Интересно какво ще, открим там. Ще има ли някакви руини останали поне? Зидови. Може и без Хорусан да са били. На толкова високо да качват вода. На след като наблизо има един каптаж за почивна станция Люлеците. Би следвало от древните да са го открили и да са имали водоизточник. Наблизо. Интересно образование има това на това място. Люлеците. Камъни, бели камъни. Почти стигнахме. Първата е Малярска яма. Преди да се изкачим и тук на малко хълм, малък хълм с малка височина, пред нас има още една яма. И ето тук пред нас е надигнато, под права линия върви на насам. И вероятно това са очертанията на крепостта. Забелязва се, горе е заравнено. Където съм стъпнал, това е заравнено с лек наклон. Доста камънак има. Ама нека дето стърчи от земята, да хвърлям от крепостната стена. Явно не е била толкова голяма. Всичко е съборено, нищо няма. Останало. Това е северо-запад, изток даже. Заминава на изток. Терема е заравнен с лек наклон на север. Чийски сложили. Внимание! От 200 скали. Да. Съответно, от 200 няма спор. Местността се казва Люлеците, защото има много люляк. И изключително красиво. Склоновете от юг са непристъпни. Тук е била на времето крепостта. Показахме и мястото. Често посещавам от туристи, такива като нас и почиващи на почивната станция Люляци. Духа свеж ветрец. Отдолу скалите се врушат и падат. Слънчещи каменно отдолу под нас.
височината е някъде в порядъка над 20 метра, 30, 40, може и до 50 да има. Да не се отцепя някой надолу. Красиво място. Няма спор. Е, в мъглата Бузлуджа, точно на среща, по-на запад или по-надясно трябва да е Шипка, но е тия върхове, двата като момени гърди представляват, се скрива Шипка, върхът Свети Никола, по-точно. Връх Ботев е там в мъглявото, даже не се и вижда. Връх Ботев. Е, на запад Севлиево, Лъгът, Шумата. Много села са там. Габровски села. Това автоматично ли ми прави скинтен? Клип. Аз не знам. Да обиколим малко да видим ако има нещо, което да се покаже за снимане. Личило отпред. Изкуствено е това е създадено. Издълбани е само като площадка, като тераса по-скоро. На нея съм стъпял. Част от камъните са махнати от тук. Е станало точно като тераса. Интересно възвишение. Стръмно. Високо е като 3-40 метра най-малко. Стара планина на среща, изключително добра видимост. От крепостта вероятно ще е имало добра видимост. В такъв смисъл, защото от тук нататък е започнала крепостта. Имало и някакви постройки. Дървета е нямало тогава. Цялата южна страна по цялото протежение високи каменни зъбери я опасват. Но тя няма да е била толкова надолу. Интересно дали някакви планови скици могат да се намерят за тази твърдина на това място, където и съществува. Крепостта ще е била вероятно до тук, защото почва да слиза надолу склона. А крепостите ги правят обикновено на най-високата точка, да имат
поглед върху местността и контрол върху него. Ето е още една и маниарска яма. Ето като е някъде към метър и половина диаметър. Значи до тук е била. Може да се каже. Камъните къде са ги изхвърлили от и манярите. Ровено е. По-скоро на полукръг и вероятно от севера на северната, тук е източната, източната и от северната страна да е имала крепостна стена, защото има наличие на доста камъни от градежа. Градежа има вероятно с нищо да не останали, само камъни се виждат. Тук пред нас са поправили, не се забелязат. Малко по-надолу гледам, има. Айде да влезем вътре. Има ли са някакви сгради вътре? Доста каманак има. Но и доста големи са. Някакъв охранителен пост, каткула. Да, за крепост в интернета, в сайтовите справочници пишат, че било крепост, крепост градът. Значи на юг е, юг е нататък, направо срещу нас, значи 15-20 метра до скалите от тук. Широчината да е била 25-30-35 метра да е била широка. Смола тук почва се спуска надолу. Мога да слезем там долу, виждам някакви каманаци. Надолу се виждат. Ето като има по-тредни, може да имаме някаква постройка. Плоски има. Да, ето ги плоски. Градеж са били. Ово някакво съоръжение, някакви сгради. Няма начин да е нямало. Но все някъде трябва да нощуват, да живеят, да охраняват. То са разхвърлени, тук и наоколо се виждат. Горе е заравнено, може би там горе е било кулата. Айде да я погледнем. Безусловно, най-високата точка не е направено. Това съоръжение, за да имат поглед. Сега дърветата тук със сигурност не са съществували и не е била така обрасла. Ето го, пред нас плосък камък. Има някакъв градиш тук, тъй върви под права линия. Ето ги нападани камъни. Да, ето ги на купчина са пред нас. Значи ето като е надигнато, ето от лявата страна е по-ниско и върви на дъга пред мене и продължава на запад. От изток на запад върви, значи цялата северна страна. Възможно и да има от като е крепостна стена, която се е съборена и
и особено в момента на той, на тази височина, този вал се е образувал. А вътре е по-ниско. Вътре е по-ниско и е тия купчени камъни, възможно да е от постройки. Вътрешни постройки да е имало. Мушици. Ето едно, ето още една малярска яма. Доста сериозно е купало тук. Доста е дълбока. Ето така, между клоните. На среща. Лилиците. Сега съм сред 3-4 лилиеви дравчета. Ето са го красиви лилиеци. Ето доста дълбоко това нещо. Намирай пещера. Колега! Ела, намерих една пещера. Някаква дълбока дупка. Не съм очаквал. Да. Ела. Мини от някъде. Има много клони, причат. Може да са се спускали надолу. Защото като гледам дъното и... Дъното и вижда се нещо. Ела ги изпочупи тя такова. Сериозно ти говоря, бе, ела бе. И за кода сама етапя. Тя ела е тука, тъй можеше миниш. Ето тука отляво на мене. Ти влизи пак от най-трудната част. Пещера ли? Какво е? Таен ход, изход. Я очупи ето се. Махнете. Дигай го нагоре. Пригани го там нататък. Съм сериозна дупка. Я пърни някакъв камък да разберем. Плитко, ето и. Ето и сам. И то ще е запълнено, но кой знае за какво са го ползвали, ето и. Ело е, плитко има ли. Колко е? 2-3 метра има ли? Повече. Колко? 4? 4-5. 4-5 метра дълбочина. Ако и до тук е по-високо, ама да е плитко. Да, ело е. Да са го ползвали като за затвор. Или си студяват виното тракийците. Ето изба. Ето тук е била крепостта. Тъй. Забелязваш ли тук те как е надигнато? Да. И върви на дъга. Надолу върви на дъга. Значи тук е било съоръжението. Но надолу не се знае какво е било. Дали имало още една стена. Това е било от камък. И като и съборена и се е станало като вал надигнато. Купчина. Купчина от камъни. Ей, добре, там повиках да видиш. Да. Ей, тук е. Пещера ли ето и някакъв ход, изход. Да са го намерили и да са го направили като тайник за бягане на някъде. Ма то много каменисто, тук и бая чукане ще искало. Е, още една яма е тук пред нас. Ето е купано.
доста големи камъни. Ай, тук те пред нас има. Може да са били от основите на, на някаква сграда да е имало тук. Всичко е съборено. Но да, като гледам, има някъде към 50-60 метра на дължина запад-исток. На широчина е по-малко. След малко надолу е тук 15-20 метра и виж, има ли те надигнато събрани камъни, на, е те надигнал тук от валда и, значи може би сгради е имало. Обичайно всичко. Има спойки, коросани не се виждат. Вероятно са били сухи градежи. Къде? Мели го е, този е плосък. Това е от градеж камък. Какъв има? Бетон, от бетон нещо? Може би това е най-високата, като репер, точка, най-високата точка. Ами дед са измервали площи, земи, парцели, терени, не знам, не му разбирам. Те си хали пише. ЧСК. ЧСК. Някакви инициали. Някаква служба, която е измервала територии, местности, височини, картографирала е. Вероятно, но долу също има много камъната. Вероятно и надолу имало някакво съоръжение. Коя година е той? То пише и годината. Вземи на печка го по-чести и ще, ще видим. 58 ли ти? Да. Види са ли една клечка служи там на дупката? Чакай са. 1958 година. Не ЦСК, е ЧСК. ЧГ. Централен Габровски комитет. Как централен бе? Че, не, да. Да не бил частен. Давай, 58 година. Правят се някакви замервания, измервания сигурно и картографиране ли, как, са, как да, се наричат. Да, да. Вероятно зато и са го ползвали, нещо като тогава, някаква точка, репер ли. И тогава нямало спътници още. Ами тогава си нямало GPS, нямало спътници, всичко са тичали из горите, из планините и са мерили. Надолу искаш ли да седиш да, да провериш, но доста камънак има и тук. Слякано надолу може би. Всичко е свлечено надолу, значи това, което е било тук. Всичко е свлечено надолу. Няма да е много голям. Аз като гледам на дължина, то има 50-60 метра максимум и на широчина някъде към 25-30 до скалите, които са на, на юг. Стръмните скали. Отвесни. Отвесни забери. Значи, това е на добро място. Височина има. Ама е повече от 20 метра. Да. Към 35 метра до края, края на скалите. Много скиля. Скиори. Младос. Младос. Гледаш ли как е? Ай, тук е направено. Ем, пути, като пути. Пътека, еми ги... Не, е, това е направено по тераса, да. Терасовидно е направено. Тук е имало камък, те са го махнали на времето. Са ги натирили надолу или са градили крепостта си, не да могат да обхождат района. Нали са имали постове.
Какво услуги, които са варнили? Охрана? Стража? Нищо не я слагам. Затваря. Село Врабците, крепост градът. Или по-точно станция Люляците. Както я знаят габровци. Крепост е от лявата страна на нас. Отсреща Стара планина. Билото за Стара планина. Я се затъмнил. Шивали. 200 стръмни скале, 40-50 метра от 200 са надолу. Ето къде била крепостта. Широчина някъде. 35-40 метра на дължина 50-60 метра. Това така. Значи идва запад, изток. За днеска толкова. Даже и печица има. Ето така печица направена. Барбекю идват да си правят. Люляците, защото много люляк има навсякъде. По целият хребет, по целият връх. Внимание, скали от 200. Ето това надигнатото пред нас, ето тук е минавала крепостната стена. Като е съборена, то се останало и върви по права линия напред, някъде към 20 метра и после свива на изток. Цялата северна страна е била опасена с крепостна стена. Ето тук е къде сме стъпили по-низкото, то се забелязва. Съоръжението е имало крепостна стена. За днеска толкова тръгваме си на следващия път. Току-що се тръгвахме и сега го забелязахме. Значи е тук и пред нас една широка площадка и вероятно тук е бил постъпа преди да се влезе в крепостта, защото е заравнено. Колега, ще задържиш ли ето и нещо? И тук е, вероятно е имало пак ограждение или крепостна стена и вероятно е тук къде съм стъпил или малко по-нататък ще е бил хола към крепостта, защото нагоре почва става стръмно. Площадката е тук е пред нас. Ай тук е. Но да так има още към 5-6 метра. И вероятно е имало възпирателен ефект, вероятно. Заграждение, дема, ход към крепостта. Плюс са си наши предположения само. Защото тук склона почва вече да става надолу. Стръмно. Едно дръвче е изъхнало.
А е за тази площадка отсреща. Има предвид, как говори, равно е така. И е заравнена в посока на изток, някъде към 4-5 метра. И е дълга около 10-12. Вероятно е тук е да е имало ограждение, да не мога да се минава срещу нас. От Каманак, да не се стига до крепостта. Лесно. Калвачите трябва да калват, е задумали като калвач. Мързеливи калвачи има ли, бе? Как го оцени, че е мързелив? Защото ми се качи нагоре, не на долу. Добре. За деня. За деня добре. От терена интересен, на всякъде усеяли стърчащи камъни. Всичките са смъх. Любопитно съоръжение, да мога да го погледнеш, ама долу ще намерим някакви планове, скици, карти, едва ли. Тук не е било толкова стратегически път, само за Севлиево, където е заминал пътя. Дебел дял. Габрово прохода. Шипка. Интересни образования. Chill.